Кой те насочи към художествената гимнастика? Собственото ми желание. Майка ми. Кога започна всичко? На 7 годишна възраст. На 7 години. Най-трудният уред? Лентата. Тя е най-коварна. Как е да те удари бухалка? Болезнено. Но след няколко опита се преживява. Има ли обективно съдийство? Не. Не, особено в нашия спорт никога. Какво би искала да кажеш на съдиите? Да се действат по-реално. Ами каквото и да им кажете, няма да променят мнението. Какво си казваш преди да стъпиш на килима? Че и този път ще издържа и ще стигна до края. Господ обича смелите. Какво мислиш за диетите? Много тежко. Не са задължителни, но по някой път се налагат. А за мъжете в художествената гимнастика? Интересно. Ами може би ще е единствения спорт, чисто женски, който ще влезе и мъж в него, тъй че... Кога ще имаме ансамбъл мъже? Не знам. Ако зависи от мене, никога. Какво ядеш преди състезание? Каквото ми се даде. Шоколад. Как празнуваш победите си? Зависи какви са победите. С приятели. За какво не ти стига времето? Да прекарам повече време с семейството ми. За любимите хора и семейството. Мечтаеш за? Достойно завършване на кариерата най-вече. Най-вече съм здрава. Ще пробием ли рускините? Надявам се, да. Не и в близките 15 години. Какво не ни достига? И според мен няма нещо, което да не ни достига. Повече самочувствие и може би подкрепа на цяла България. Какво те мотивира да се бориш? Просто съм такъв характер. Обичам да играя и чувствам се силна, когато побеждавам себе си всеки ден на тренировка. Гордееш ли се, че си българка? Да, разбира се. Защо? Защото първо съм родена тук, значи това е било призванието, което ми е дадено. Защото това е една много силна нация. С какво се занимаваш извън спорта? Ами уча. Последните 10 години няма време за извън спорта и след залата вкъщи и на другия ден обратно. Опиши другата с едно изречение. Винаги взема бързо решение. Високи спортни постижения. Трябва да отстоява още собствените си решения и да държи на тях най-вече. Какво харесваш у нея? Ами, че винаги гледа положително на нещата. Ами, може би, че е човек, с който мога да разговарям за всичко, което имам нужда. А какво не харесваш? Това, че не държи на собственото си мнение по някой път и не е твърдо. Понякога се караме, но за глупости. Какви са страховете ти? Да нямам травми. Ами, да остана сама, страха от смъртта. А амбициите? Да постигна това, за което мечтая. Винаги да достигам това, което съм си начертала като цел и мисля, че до момента го постигам. Чувстваш ли се пораснала? Не все още. Да, определено. Спортът политика ли е? Да. Да, но не и за България. Причината, поради която би напуснала България? Не бих я напуснала. Ако има такава причина, ще ви уведома. Вярваш ли в съдбата? Да. Как се печелят съдии? Труден въпрос. С усмивка, с силно излъчване. Ще отида да им се усмихна другия път, ако спечелят. На килима плачеш от? Това, че някой път нещата не се получават както аз искам. От щастие и понякога от тежки тренировки. Имаш ли приятели сред конкурентите? Да. Кой пречи на българската художествена гимнастика? Самите ние. Най-голямото ти разочарование е? За сега нямам. Има моменти, които съм съжалявала за пропуснат шанс в дадено състезание. Коя от двете ви е по-хладнокръвна? Симона. Определено аз. А по-избухлива? Пак аз. Една. А по-обидчива? Не знам. Аз. А по-емоционална? Мисля, че аз. На едно положение. На кого би искала да благодариш? На майка ми и на всички хора, които са до мен винаги в трудни моменти. Първо на майка ми и баща ми, че са ме създали. След това на моята треньорка Мария Петрова, която ме е изградила. И трето на човека, който е до мен. Имаш ли идол? Не. Мария Петрова. Много от нещата съм ги учила от нея. Изброй 3 имена от златното поколение. Иляна Раева, Диляна Георгиева, Бянка Панова. Мария Петрова, Диляна Георгиева и Иляна Раева. Най-голямото ти изкушение? Шоколад? Какво не си правила, а ти се е искала? Да скоча с блънги. Ами общо всичко съм правила, но има моменти, в които когато ми се иска, не мога да го направя. Можеш ли да си мърдаш ушите? Не, разбира се. С какво ще замениш гимнастиката? Не може да се замени. Тя ще остане една незаменима част в мен. Какво жертва заради нея? Здравето, свободно време. Най-вече детството си. Съжаляваш ли? Не съжалявам. А сега целувка за зрителите. 10 1, 10 2.